30 км от София, в село Опицвет, се намира едно вълшебно място. Място, за което няма да повярвате, че е в България. Място, където въздухът е чист, атмосферата е толкова положителна, че помага човек да забрави трудностите, през които е преминал и да продължи напред. Това място е откритие преди година и половина, първи на Балканите възстановителен център за деца с онкохематологични заболявания. Историята на това място започва още преди години с идеята за дневен център за деца, ФИСУ. Да си припомням. Сдружението е основано изцяло от родители с болни деца. Подбудата за да направим това сдружение беше именно да сме в помощ на всички родители, които тепърва ще минат по този тежък път, да помогнем на тях и на децата. И днес се осъществява една наша мечта да направим дневен център, именно тук в болница ИСУЛ, за да бъдем близко до отделението, където се лекуват нашите деца, за да могат да го ползват. Години по-късно това райско кътче е факт. Благодаря на господарите, че се отзовават винаги на нашите желания да се даде гласност на дейността, която извършва Сдружение Деца с онкохематологични заболявания. Това е първия и единствен възстановителен център за децата с рак в България. Основателите на Сдружението сме родители на деца с онкологични заболявания и когато минавахме по този тежък и странлив път на лечение на децата си, искахме да видим какъв е световния опит. Установихме, че в света има такива 7 възстановителни центъра. Намерихме начин да посетиме част от тях, да изучиме опита им и решихме, че и ние трябва да положим усилия, за да изградим и за децата на България модерен възстановителен център. Идеята беше в този център ние да създадем една защитена среда, една спокойна обстановка, за да може семействата, родителите, децата, техните близки, когато дойдат тук, тях да се работи по определени програми. Възстановителният център има 7 къщи за настаняване на семейства с общ капацитет около 40 души. Разполага и с много зали за различни занимания и игри. Кухня, в която понякога децата сами приготвят любимите си храни, столова, спортен център, параклис, басейн за целогодишно използване, детска площадка, фитнес на открито, собствено малко стопанство, терапевтично куче, рекси и дори лодки в близкия язовир. Възстановителният център е изграден със средства по програмата за развитие на селските райони, а в момента издръжката на възстановителния център се осъществява по програма на Европейската икономическа общност, т.е. така наречената норвежка програма. Държавата да помогна за изграждането на центъра, за съгласуването на проектите. Огромна благодарност и към община Костинброд. Хората, които работят, са психолози, психотерапевти, социални работници. Имаме пълен комплект от набор на специалисти, които да могат да въздействат върху децата, семействата, да ги върнат обратно в социалния живот. Ние също се потопихме за кратко в емоциите на децата тук, като ги придружихме до язовира, където хранят патиците. Харесва ми да бъда тук, защото има басейн. Мога да играя с любимите си приятели и любимите психоложки. Обичам да идвам тук, защото тук е много забавно и тук се почивам, има басейн и всичко е хубаво, яденето, всичко. Освен децата, искрено щастливи от престоя в центъра са и родителите им. Ние идваме за втори път и сме много очаровани. Искам да изразя своята най-голяма благодарност към екипа, който осигурява престоя в възстановителния център. Най-вече, че не са ни заборавили ние, които вече сме преборили болестта и имаме нужда от такова място, където можем да се отпуснем, може да си отпуснем душите, да стигнем до едно духовно спокойствие и децата ни да се чувстват вече нормални, спокойни, щастливи, обгрижвани. Не бива да се допуска да се затваря този център, тъй като наистина помагат хората и екипа. И това е една подадена ръка, което всяко едно семейство, което е преминало по този труден път, трябва да приеме, защото това е този подвижен мост, който трябва да спуснем, за да живота да продължи отново нормално, както преди заболяването. Всъщност идваме за трети път, втори път за престой. Един път дойдохме на 1 юни, имаше хубаво парти за децата с много забавления. Какво най-много ви харесва тук? Всичко, отношението, спокойствието, което имаме. Има медицински екипи, психолози, с които работиме всички, децата, ние. И ни карат да се връщаме с надежда. Те са хора с златни сърца. Просто поклон. Поклон. Една от програмите, които реализираме във възстановителния център, е за семейства, изгубили децата си. Имат нужда от психологическа подкрепа. За наше най-голямо така удовлетворение, след престоя си в центъра, те се чувстват, просто други хора се чувстват. Имаме тук една
книга за... Аз съм я кръстил за жалби и оплаквания, но нямаме нито една жалба, нито едно оплакване. Всичко, което се пише в книгата, са така едни суперлативи, които нас ни така доставят огромно удовлетворение от дейността, която провеждаме. Но оказва се, твърде малко хора знаят, че могат да посетят това вълшебно място. Липсва и регистър на децата с онкохематологични заболявания, за да могат от центъра да се свържат с тях. Всички деца, които са лекували в трите болници, в София, в Пловдив и Варна, преживели са тези трудни моменти, имат безплатната възможност да посетят възстановителния център в село Опицвет. При нас цялата социална услуга, престоя, всички занимания са на 100% безплатни. И всички, които ни гледат, нека да разгласят на всички близки, познати, че центърът е отворен, капацитета му е сметнат така, че да може абсолютно всички деца от България да го посетят. Последните месеци обаче изправят създателите на центъра пред ново изпитание. В момента имаме сериозен проблем с издръжката на възстановителния център. И то конкретно във връзка с проблемите с електричеството, с електроенергията, която ползваме. Ние имаме определен лимит и за декември месец лимита сме го наскочили 3,5 пъти. Не знам как ще можем да се справим за в бъдеще, ако продължат сметките да нарастват за електричество. Бих искал да призова отговорните власти да преосмислят отношението към такива центрове, не само към нашия. Ако продължат така, просто отиваме към затваряне, което е за мен най-глупавото нещо, което може да стане в тази държава. На екрана на предаването ще видите банковата сметка, по която можете да направите дарение за издръжката на възстановителния център и по-конкретно за електроенергията, която в момента ни е непосилна вече. Ескъв, приятели, това място е реално и се намира в България. Споделяйте, за да достигне до повече хора, които могат да се възползват да дойдат тук. А ако искате да помогнете тази приказка да продължи, можете да подкрепите Сдружение на родители на деца с онкохематологични заболявания с дарение на посочената под видеото банкова сметка. Сигнализирайте ни за всякакви злоупотреби, измами и корупция сам на господари.com и на телефон звезда 43 за господарите. Аз съм Виктория Симеонова.